Сериалът на BTV започва сега! Гледай го сега! Пускам го! От друга страна да знаем, че След една седмица ще ги липсва. точно И това е така. беше много изключителен сезон, но въпреки това сме готови за финалния спринт. Участвахме заедно в една много голяма промяна, не само на едни 12 семейства и едно 13, което сега предстои, но една много голяма промяна в нас самите, която се случваше паралелно с това, което ставаше с ремонтите, и промяна, която съм сигурна, че аудиторията ще усети и най-вероятно ще се случи на нея. На една крачка сме от това да насълзим очите, защото каквото да си говорим, в крайна сметка сме преживели едни до този момент 12 истории, които са много тежки. И когато дойде последния епизод, обикновено някак си като че ли спираме. Все едно, че времето леко спира. Даваме си сметка за това, че сме минали през целия този път. И това е моментът, в който си казваме, минахме през едни много тежки моменти. И физически, и психически, с които трябваше да се справим. Това много благодаря за това, че имахме щастие